дърпай! Дърпай! Благо всеки момент ще успее да вкара и петия тотем. Светлио не успя шестия, той му падна. Все още не успява. Да, обаче Светлио трябва да вкара с последния тотем. Първа точка за войните, резултатът е 4-1. Слегвето, пошивето, трепаме. Що става, бе? Брат, изсредоточи се накрая, бе! Айде, ставай, ставай, ставай! Вземаме. Ей, сега ще взем. Няма мъч, бе. Стига, бе. Еми, идвам в Плочево. Дани, айде, ма, мотомче. Мисли, мисли. Тази игра е спокойствие и комуникация да, между вас. Никакво бързане. Топ един я се дърпа. Това беше най-хубавия синхрон. Много красиво беше. Браво, момчета. Благо, не бива. Съръточете се сега. Искаш ли? Абсолютно. Каквото кажеш? Ти искаш да... Аз не знаеш какво откажете, бе. Който се чувства... Аз дърпам, няма никакъв проблем. Като видиш топова... А въжето, пусти го малко, брат. Не, ние реално мислихме малко по-различно, брат. Тихо. Мъкни. Нищо, нищо, нищо. Спокойно, после ще имаме. Може ли пак да си извъртаме как да го правих последния? Ти още много назад, брат. Ти усиваш и задържаш. А аз исках в същите моменти... Айде, тихо. Да се пече. Тихо. Айде, после. В момента не може да го снимаш.